Първият арест след пожарът в старчески дом в Банкя, при който загина възрастен мъж. От МВР съобщиха, че са задържали управителката на нелегалния дом. А само пред Нова говори служителка, станала свидетел на трагедията. Репортерите на Нова по водещата ни тема започваме с Запрян Запрянов. Добър ден! По думите на Калин Стоянов, в момента се работи по досъдебно производство, което е образувано за престъпление палеж. През юни от Агенцията за качеството на социалните услуги са извършили проверка със съдействието на СДВР. Тогава е установено, че в дома пребивават 11 души с здравословни проблеми. От агенцията са изпратили сигнал до всички компетентни органи за нелегалната дейност на обекта. Според вътрешния министър, проверки са извършвани и от НАП, които също са констатирали нарушения. Остава обаче отворен въпросът защо хосписът не е бил затворен. На този фон от община Банкя заявиха, че не са знали за проверките в старческия дом. Според кмета на Банкя, Рангел Марков, домовете са на лицензионен режим, който е издаван от социалното ведомство и те са тези, които контролират тяхната дейност. Припомням, че при пожар в Банкя загина един човек, две жени бяха обгазени и прегледани на място, а друг пациент с изгарания беше транспортиран в Пирогов. Има няколко проверки от страна на Агенцията за приходите и други институции в държавата, като там са констатирани административни нарушения, които са предадени на прокуратурата. Оттам е образувана преписка, която е предадена на нас точно преди около 10, максимум 2 седмици. Разбирам сега от вас, че е имало и проверки, за които ние не сме били уведомени. Смятам, че това не е нормално, тъй като на местно ниво всъщност районната администрация е тази, която оперира тук на територията. Домовете са на лицензионен режим, който е от Социалното министерство и те са тези, които издават лицензии, след това контролират на практика тяхната дейност. Този дом разбираме, че не е имал лиценз.